Вие сте с Hotspot, как се казваш? Симона. Паула. За пореден път, не последен път. Момичета, кога ще поздравите днес? Ще поздравя Наско от X Factor Добре. и нея, и всички приятели. А защо точно Наско, я кажи? Защото има имен ден и е много хубав. Така, заради първото или заради второто? И заради двете. Чудесен отговор. Ти кого ще поздравиш? Мис Нея и всичките ми приятели Теди от X Factor, защото няма имен ден, но е много хубава и много сладка. Да. Лесно. Момичета, вие слак ли сте? Да, тази блуза е слак, може би. Ти? Да, естествено. А какво? Такъв ми е стила. Какъв? Слак, може би. Коя песен да чуем? Тимбър. Добре, нека да чуем сега Питбул и Кеша беше. Да. Много яка песен да я чуем, а на вас ви пожелавам да сте много слак, може би. Мерси. Чао! Чао.